Здравейте! Аз съм доктор Арти от медицински комплекс доктор Щерев и ще ви представя полезна информация за подготовката на мъжкия и женския организъм преди опити за зачеване. Зачеването на живо и здраво дете може да стане спонтанно, без планиране и подготовка. Но ако решите да подходите отговорно към създаването на нов живот, нашият първи съвет е – планирайте! Предварителните стъпки ще намалят евентуалното вредно влияние на външните и вътрешните фактори, а телата ви ще са готови за зачеване на бебе. Мили дами, започнете подготовката 4 месеца по-рано. При жените процеса на образуване на яйцеклетки трае около 125 дни. Бъдещи татковци, започнете подготовката 3 месеца по-рано. При мъжете образуването на сперматозоиди е с продължителност около 90 дни. Съвремието излага хората в активна репродуктивна възраст на редица вредни фактори, като стрес, нездравословна среда, различни алергени и неблагоприятни влияния. Към тях се прибавят и особеностите на модерния живот, като тютюнопушене, прекомерна консумация на алкохол, прием на различни стимуланти, нездравословно хранене и обездвижване. Рисковите фактори и вредните навици могат да затруднят самото зачеване. При подготовка за опити за забременяване е добре да спазвате следните препоръки. Спрете или най-малкото намалете цигарите. Ограничете алкохола. Забравете за наркотичните вещества. Не приемайте кортикостероиди и анаболните препарати. Пазете се от алергени. Овладейте стреса. Преди стартиране и по време на опитите за забременяване е важно да обърнете внимание на заобикалящите условия в дома, место работата и местата, в които бъдещите родители прекарват повече време. Трябва да избягвате продължително и директно излагане на всякакъв вид лъчения, досег до токсични вещества, съдържащи тежки метали, излагането на пестициди. Бъдещите татковци е важно да знаят, че качеството на мъжката сперма може да се влоши от престоят в прекалено топли помещения и пространства, продължителното застояване на едно място в седнало положение, прекомерната работа пред компютър без почивка, продължителното излагане на силни електромагнитни и микровълнови лъчения в областта на репродуктивните органи, включително от мобилен телефон. Репродуктивните възможности и на двамата партньори се влияят и от техния хранителен режим. По време на подготовката за зачеване, неблагоприятно влияние може да окаже прекомерният прием на храни или напитки с високо съдържание на захар, кофеин, аспартам, рибите богати на живак, например скумрия, рибатон, акула, храните богати на животински мазнини, както и тези, съдържащи консерванти и стабилизатори, храните и напитките с прекалено високо съдържание на витамин А, С и Д, богати на рафинирани въглехидрати, като бял хляб и тестени изделия, суровите и недопечени меса, суровите яйца, непастеризираните млека и сирена, соевите храни. Консумирайте изброените храни и напитки умерено. Телесното тегло е от изключителна важност при опитите за забременяване. Това важи за жените и мъжете и е валидно както за наднорменото тегло и за тластяването, така и за тегло под нормата. Ако се колебаете, доколко е подходящ вашия здравословен режим за зачеване на бебе, можете да се обърнете към специалистите на медицински комплекс Доктор Щерев. Медицински комплекс Доктор Щерев. Ние създаваме радост.